Свети 24 май, ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Не, слънцето по-ярко се издига. Събуждаш се с радост и купнеш. Днес празник е на българската книга, която тъй обичаш и четеш. Създадоха я Кирил и Методий. Светил ни бе ни тя през векове. Към свободата някога ни води, сега към нови истини зове. Буквите, тези златни зранца от словото, с които посяваме нивата на нашето мислене, говор и писане, са като блещукащи звездици на небосвода. Те осветяват пътя ни към истината за повече мъдрост на умовете ни, за повече просветение на душите ни, за повече морални и духовни сили, за красота в отношенията ни. Те пускат дълбоки корени в нашите души и сплитат в сърцата ни разноцветен букет от думи на благодарност към учителите ни, чувства на възторг с вярата и надеждата в доброто. Правоглеждането ни започва с вас, ченгелчета и колелца, които по чудо стават мама. Става страх да търсиш знания, да не ти стигат авторитетите и да си готов и Бог да предизвикаш, обясни ми. Без вас и най-великата любов ще буря ляса като гроб безимен. И нямаше да имаме без вас тефтерчето на Левски, на прощаване. Не се добиват граждански права с прошения, синоязична азбука. Това дължи на своите деди и на светите Кирил и Методий. На 24 май ние се връщаме към вековното начало от словото, мисъл и дело на първоучителите. Това е празник, символ народното. Празник, който ни дава право да се гордеем, че и ние сме дали нещо на света и на всички славяни книги да четат. А словесното богатство на български език, колкото повече дълбаеш, толкова по-много и по-светло става то. Български език е залогът за бляскавото бъдеще на българската литература. Език свещен на моите деди, език на мъки, стон вековни, език на тая, дето ни роди, за радост не, за ядове отровни. Език прекрасен, който не руга и кой те пощади от хули гадки. Слушал ли се някой до сега в мелодията на твоите звуци сладки? Ох, аз ще взема черния ти срам и той ще стане моето вдъхновение и светли звукове ще те предам на бъдещото бодро поколение. О, аз ще те обриша от кълта и в твоя чисти блясък ще те покажа и с удара на твоята красота аз хулиците твои ще накажа. Слово е картината, слово е музиката, слово е скулптурният от стихиите камък. Да преосмислим ценностите, стигнали до нас чрез него. Да изговорим и да чуем българското слово, да го възлюбим, съхраним и пренесем напред. Повече от 200 години денят на славянските първоучители идва с блясъка на своята тържественост, пренесъл възрожденския си дух през годините, утвърдил се като най-светлия, най-съкровения, най-българския празник. Този ден се прекланяме и пред учителите, които с душа и слово се отдани неуморно изграждат духовната крепост на знанието. Учителю, тъй скромен, търпелив, богат си с мъдрост и велик, ти бъдещето водиш за ръка, даряваш щедро сила светлина. Ти виждаш ясно в детските очи, мехът звънлив на пролетни камбани, простора си на песни как звучи, как нежно гарат две горещи долани. Ти виждаш ясно в детското сърце, надеждата и вярата в доброто, по ангелското грейно лице, на любовта щастлива тържеството. Учителю, на тебе почет и възхвала, на тебе празничен красив букет, за той, че днес по светлата пътека бяла, следоми си вървят напред безчет. Няма друг празник, който така да ни сродява, така силно да обединява обширната духовна българска територия и който да ни прави толкова единни, както е 24 май, денят на светите братя, равноапостолите Кирил и Методий.